Смолян е една от областите, в които няма център за жени, жертви на домашно насилие. Според новата областна социална карта, такъв ще бъде изграден. За точно тази услуга с жени, жертви на домашно насилие, на областно ниво се получават 8 човека, ако не се лъжа. Тоест тази услуга не може да се изгради от една община самостоятелно. И тъй като останалите общини нямаха интерес към услугата, ние се съгласихме да е услуга на областно ниво, която ще изгради община Смолян и ще се ползва от цялата област. Към съществуващите досега социални грижи и услуги община Смолян ще добави нови. Вече има предвидени такива интегрирани здравно-социални, които са между социална и здравна услуга за хора, които са в тежко състояние, не могат в домашна среда, няма как да се полагат грижи за тези хора. И ние предприехме, така дадахме съгласие две такива услуги да бъдат изградени в община Смолян. Разбира се, това е въпрос на време и на финансов ресурс. Ние сами няма да се справим, но пък държавата ще финансира изграждането на тези услуги. Създаването на областната социална карта, както и на здравната карта, стана под ръководството на областната управа. За първи път бе създадена и областна социална карта, в която се предвиждат доста инвестиции в нови домове за различен тип грижи. Без тази подготовка би било немислимо през тази и през следващата година да започнем да инвестираме средствата от плана за възстановяване в тези две сфери, които са изключително важни за региона ни. Според картата, центрове за резидентна и социална грижа ще има в почти всички общини в Смолянска област.